Браво! Само с краката. С краката, тати. Хвани се за въжето и с краката. Само с краката се регулираш. Да. Да. Хвани се. Хвани се за въжето, бе, тати. Айде, готово се. Пускай се. Буташ се с краката назад. Назад. Браво! Не е там. Е, тук в зъбите трябва да е. Да. Клекни долу сега. Вече мога да стана. Айде. Да, има различни места. Това е за по-големите места. Да. Айде. Искам да